Oh. എന്നാ ചേഞ്ച് ആക്ക ще стигне ли тази ковчка? Е, тук ще го оберем. Ага, добре. Дай да почнем от тези, това че са по-малко. Много малко плоско се обработи. Беше малко по-за един са време. И да. Аз ще видим тази работа. Да ги помийте така още. Да. Те стояват така, като подкопам. Те са по-продължащи и хващам тази къси. Но хао, те. Отгоре да минеш колкото да се каже, че минеш. Много малко минеш. Десет години там няма бок. Това гадни бяха. Имаш бок, трябва да се давам на един цели. Там, в тези само някой дома, няма да някъде да оставам. Ама и да го сечеш, няма проблем. Добре, аз ще да обера ягодите.